Представи си живота, който искаш. Повече пари, повече свобода, повече увереност. Сега си задай един въпрос. Ако наистина го искаше, щеше ли още да си на същото място? Истината е неудобна. Повечето хора казват, че искат успех, но когато стане трудно, се отказват. Когато трябва дисциплина, отлагат. Когато трябва жертва, избират лесното. И после казват, не се получи. Но проблемът не е, че не се получава. Проблемът е, че желанието не е достатъчно силно. А както учи Наполеон Хил, слабото желание създава оправдания. Силното желание създава резултати. Разликата между хората, които успяват и всички останали, не е в късмета, не е в таланта, а в това колко силно го искат. И днес ще разбереш дали наистина го искаш или просто ти харесва идеята за успех. Нека бъдем честни, всеки иска резултати, но малко хора искат процеса. Всеки иска да е успешен, но малко хора искат да платят цената. Защото успехът не е нещо, което просто получаваш. Това е нещо, което изграждаш с време, с усилие, с постоянство и най-вече с желание. Не обикновено желание, а горящо желание. Желание, което не ти дава да се откажеш. Желание, което те кара да продължиш, дори когато ти е трудно. Точно това описва Наполеон Хил в Think and Grow Rich. Той казва, че желанието е началната точка на всяко постижение. Не талантът, не образованието, желанието. Но нека го направим още по-ясно. Има огромна разлика между това да искаш нещо и да си решен да го постигнеш. Когато просто го искаш, ще опиташ. Когато си решен, ще намериш начин. Когато просто го искаш, ще се откажеш при първата трудност. Когато си решен, ще продължиш независимо от всичко. И точно тук повечето хора губят. Те никога не стигат до решението. Остават на нивото на желанието. И затова животът им не се променя. Сега си представи това. Дават ти възможност. Ако постигнеш целта си за 6 месеца, получаваш огромна награда. Какво ще направиш? Ще намериш време, ще се дисциплинираш, ще учиш, ще действаш. Защо? Защото изведнъж желанието става силно. Това доказва нещо важно. Ти можеш, но не винаги го искаш достатъчно. И това е истината, която трябва да приемеш. Не за да се чувстваш зле, а за да започнеш да се променяш. Защото добрата новина е, желанието може да се изгради. Да, не е нещо, с което се раждаш. То е нещо, което създаваш. Ето как. Първо, трябва да знаеш точно какво искаш. Не повече пари. Колко точно? Не по-добър живот. Как изглежда това? Колкото по-ясно е, толкова по-силно е желанието. Второ, трябва да имаш причина. Защо го искаш? Какво ще промени това в живота ти? Как ще се почувстваш? Колкото по-силна е причината, толкова по-трудно е да се откажеш. Трето, трябва да го виждаш постоянно. Не веднъж, всеки ден, сутрин и вечер. Представяй си, че вече си там. Усети го, виж го, живей го в ума си. Това превръща желанието в нещо реално. И четвърто, действие. Без действие желанието умира. Всеки ден трябва да правиш нещо. Малко, но напред. Защото действието поддържа огъня и липсата на действие го гаси. И тук идва моментът, който ще те удари най-силно. Всеки път, когато се откажеш, ти учиш себе си да се отказваш. Всеки път, когато отлагаш, ти учиш себе си да отлагаш. И това се превръща в навик. Но всеки път, когато продължиш, всеки път, когато направиш още една крачка, ти изграждаш сила, изграждаш характер, изграждаш човек, който не се отказва. И това променя всичко. Не за ден, не за седмица, но с времето животът ти започва да изглежда различно. И хората ще кажат, имаш късмет, но ти ще знаеш истината. Това не е късмет,
Това е желание, силно желание, което не е спряло, което не се е отказало, което е продължило, когато е било трудно. И сега въпросът е прост. Наистина ли го искаш? Или просто ти харесва идеята? Защото тези две неща създават напълно различни животи. Ако си готов да спреш да се оправдаваш и да започнеш да го искаш наистина, напиши в коментар «Искам го наистина» и се абонирай, защото това е само началото.